че хип-хопът бил мъртъв, пределно са прави, именно за това е под земята. Underground, ако ще съхранява там цялата философия от много време до днес. Метафори, буквалности и ефемизми, далеч от лапите на светското гризли. И смея да твърдя, че културата ми сътвори живота, достави безгранични способности и анихилира порока. Сега анализирам всичко в една различна посока, на фона на харизматичен барабан с инструменталната флота. Старая се като House of Pain да съм монополен и крайни ума ми да поддържа здравия фънк. Въпреки че и не може без пънчтрънк. Не вярвам на историята, произволни и недостоверни факти, но сътвореното от Run DMC и KRS просто разби всяка възможна исторична загадка. От звука на полицията до DMC мегамикса налагали са визия, подходяща за корица на абсолютно цялата лирическа матрица. А какво остава до Wu-Tang Clan? Първоначално едва ли някой би последвал 9 човека обединени в 6 букви, но съжение на времето апарата управлявала всичко около тях. Сега с 20 годишно установено статукво, пази си врата, когато слухата си добере. Развънчитай на войната и си сещай за идеята на Ruthless Bastards. Че хип-хопът би мъртъв, пределно заправи, именно за това е под земята. Underground, ако ще се хранява там цялата философия от много време до днес. Метафори, буквалности и ефемизми, далеч от лапите на светското гризли. И смея да твърдя, че културата ми сътвори живота, достави безгранични способности и анихилира порока. Параболичен континиум на вечен раздел, тактовете на смъртта от езотерики се ванео. За всеки вълшив повярвал си грешна посока, поел по пътищата на рапърският картел. Аз маскиран спортиво гасам срещу отровата на обществото, обладано с мисъла на Сайкорям клеймото. Нещо подобно на революцията на Immortal Technic, изкарваща хората от своя порочен делник. Примеси на агресия и есенция, узнание, успява всеки да се добере до своето призвание. И неспокойно не съм пропуснал Тупак и Notorious B.I.G. Огромни инспирации за лирическо осезание в средата на 80-те, отъпхали на хип-хопа вече до трасе. Бих понесъл и земетресение от 100 по Рихтер, стига земята да се тресе в хип-хоп ритъм. И разбира се, че трусовете идват от под повърхността, там където развива се неговата истинска същина. Естествено за същата кауза са допренесли и десетки други. Аз не съм никой да проповядвам знание и да запълвам някакви фуги. Това бе просто пример за наличието на една от многото култури. На една от многото култури. Казва, че хип-хопът бил мъртъв, пределно заправи, именно за това е под земята. Underground, ако ще съхранява там цялата философия от много време до днес. Метафори, буквалности и ефемизми, далеч от лапите на светското гризли. И смея да твърдя, че културата ми сътвори живота, достави безгранични способности и анихилира порока. Сега анализирам всичко в една различна посока. В една различна посока. Абстракт 2014. Рапра история. Рапра история.